Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни, здравословни и интересни рецепти. Сега ще ви представя направата на хляб от просо, лимец, сода, вода и лимонов сок. Хляба, както разбирате, ще бъде соден и ще го направя този път с ето тази хлебопекарна. За целта изваждам контейнера, слагам го под мелничката за брашно, слагам лимеца, който е половин килограм, ще го смеля на брашно, след това и просото. Зранцата от лимец вече са превърнати в брашно. Следва да направим това с зранцата от просо. Слагам половин килограм белено просо. И както се казваше в онази приказка, мелнички, смели ми половин килограм белено просо, моля. Готово и просото е смляно. Вече имаме 1 кг брашно, прясно и чисто. Сега следва да добавим содата и лимона. Може би сте виждали в някои от другите рецепти какво правя. В малко вода слагам няколко лъжици брашно. Разбърквам добре. Добре. Ще сложа 1-2 лъжички сода. И сега разбърквам много добре. Содата трябва да се разтвори, затова ще добавя и още вода. Но в началото слагам по-малко, за да ми е по-лесно да размия брашното. За цялото количество хляб ще ни трябва между 6-700 грама, може би, вода. Течност. Така, сега от тук нататък следва следващата операция. Махам тази лъжичка. Ще сипя лимоновия сок в содата с водата и ще видите как ще шупне. Ето, шупна. Даже много добре шупна. Сега слагам контейнерчето в хлебопекарната. Предварително съм настроил режима, така че да меси само веднъж. Тя може да се настрои да има поредица от месене. Аз само веднъж ще пусна. Ето, сега следват около 6 минути месене. Това всичко ще стане много добре, а ако е необходимо, ще добавя и малко вода, ако видя, че става твърде гъсто. Трябва да стане, както му казват, кексово тесто. Аз кексово тесто не съм правил, но съм правил бъркано тесто за содени хлябове. Докато меси, ще ви кажа още нещо. В момента, в който свърши месенето, ще извадя бъркалките. Това ще ми помогне, след като хляба стане готов и се изпече, да не е да трябва да вадя бъркалките и да развалям формата на хляба. Предимство на тази хлебопекарна е това, че контейнерчето е от неръждаема стомана. Това много ми харесва, че не е с тефлонови и разни други покрития, а е чиста стомана. Мисля, че е необходимо още малко вода. Всъщност толкова много месене на ръка не правя. Там бъркам по-бързо, но предвид, че в случая има уред, който ми помага, може да си позволим да изчакаме няколко минути, за да се омеси най-добре.
Знаете, в рецептите на Доброхран избягваме добавянето на мазнини, когато ще има термична обработка, и тук също не слагам никаква мазнина, сол или подправки. Всичко това може да бъде добавено в последствие, след като хлябът е готов. Така ще е много по-здравословно. Готово! Месенето завърши. Сега е време да извадя бъркалките. Бъркалките са извадени, нагряването започна, затварям. Настроил съм хлебопекарната така, че първите 30 минути да пече на 190 градуса, а следващия час да пече на 150 градуса. Така в началото, докато има по-голяма влага, тя ще се отдели по-бързо без вътре температурата в самия хляб, в самия бъдещ хляб, да се дига твърде много. Така с този каскаден режим мога да направя така, че хляба да се изпече по-бързо, без температурата вътре в тестото да става твърде висока. След 2 часа и 14 минути хлябът ще е готов. Тогава ще дойда и ще сложа ето тези стъкълца отгоре на контейнера. Вместо да вадя хляба, ще ги сложа и ще оставя половин час вече изключено. Хляба така ще се охлади, ще се образува конденс по стъклата, но коричката на хляба ще стане по-мека. А сега да оставим хляба от просо и лимец да се изпече. А здравейте отново! Преди малко хлебопекарната изпилка, значи хляба е изпечен. Сега да го видим. О, как хубаво се е надул! Както ви казах и преди това, са ето тези две стъкълца, които са специално за тази цел, ги слагаме върху съда с хляба. Ето така, виждате, те веднага се запотиха. Това го правим с цел хляба така да се задуши, че кората му да остане мека. Ето сега затварям и ще оставя така за около 20-30 минути, след което вече ще извадя кошничката и самият хляб. Връщам се малко по-късно. Здравейте отново, хляба вече е пред мен, стана много добре, опекал се, кората е мека, виждате, доста се е надул. Характерно за хляба от просо и лимец е, че той е малко по-ронлив заради просото, но аромата е чудесен, а вкуса очарователен. Скоро предстои стотния брой на предаването Доброхран. И сега след близо 100 предавания мога да ви кажа, че имаме чудесни открития. Този хляб е едно от тях. Надявам се да сме ви полезни в пътя към здравословното хранене. Всичко най-добро и до нови срещи!